един добър журналистически етикет. Един ми се става до мен и казва: господин Терзински, бих ли могъл да ви задам няколко въпроса за нашия десен? Всички приятели са поканени да дойдат на концерт. Както да бъдам, не е смешно, но както и да. На прекрасният приятел. Аз казвам, разбира се, другия застанал от другата страна, образуваш се един триъгълник и здравейте. Казва: господин Терзийски, въпреки че виждам, че нещо сте заред, ви мога да ви задам няколко въпроса за моя вестник. Ей, кой си? И ще се радвам, ако дойдете в концерт. Не, сам, разбира се. На Христо Белчев. Те се поглеждат един друг и между тях прекръчат зловещите искри. Ще свирим всичко от сърце за вас. Пернишката конкуренция. И ще се насладим и един е към. Абе, аз дойдох първи вече. Треснем един. Остави човек, хове. И така, докато ми задаваха един на мене въпросите и към мене, цялата комуникация беше изключително деликатна и на високо ниво. В същото време те двамата помежду си почти се сбиха. И стана един много интересен триъгълник. Още ли човекове, какво му задаваш? Аз дойдох първи въпрос. Так не е. И те така те. Но аз дадам две интервюта на това. Те почти сбиха, няма такова. Там се бие. Да, почти сбиха, смисъл, че... Сувах купище неща. Никога не си представих, че някой ден някой ще ги прочете. Въобще и не се замислих за това, макар че си имах една публика и бях, както каза един младеж, един прекрасен от по-младите поети Иван Димитров. Защо се смееш, миличка, да не би да е ужасен? Да не би да си спала с него? Ма има ли му нещо? Пред мен той си един. Аз не мога да имам към младите такова отношение, каквото те имат един към друг. Тоест, те са млади и за мене са хубави. Но той каза: ти си едно underground celebrity. И наистина аз бях едно underground celebrity и ме познаваха тия хора, които трябва да ме познават. Така че съм имал представа кой може да прочете нещата ми. Но никога не съм си представил, че могат да ги четат повече от тия underground хора, които тогава се познавахме. Та бяха много малко. Всъщност и сега сме много малко хора. Това е ясно. На underground събития не може да има много хора. Ние сме си в underground и то във втора на Костурица. Където се каза така: чакай бе, нали вие загубихте войната, а ние спечелихме. И наистина България може да се каже, че е загубила последната война, но тя всъщност по документи е спечелила. Защото нашите войски са стигнали чак до Унгария и до Австрия. Ние сме от победителите, ама както се каже в един вид, какво стана? По документи сме я загубили, точно за... Анде въобще не дявол на магаре. Роби, между другото, е еврей и има право на съвсем друга гледна точка. Ние по документи е бали има майка какво сме направили. Ами македонците, между другото, може би справо ни смятат за някакви гадни окупатори, които сме отишли там, но... Въобще всеки си мисли каквото си иска. Въпросът е, че тогава, 2006-2007 година, аз имах купища листа, които бяха наситени именно с това страховито настроение, извадено от ад инферно, както се казва, из подземието, от пъклото. И се получи ето тази: кои сте вие красиви дами? И защо сте? От вас едни красиви дами.
Аз ги обожавам. Не мога да ви позная, но... Приближете се! Това е Диянчето. Диянчето е една наистина прекрасна жена. Аз съм писал много за нея и освен това с нея сме издали една, две или колко книги. Това беше среден пръст, не виждам отсук. Една! Ах, седнете, доктор Огнянова. Вземете си пиене, доктор Огнянова. И така, събирах тия неща и ги концентрирах. И въобще не знаех дали трябва да излезат на книга. Един ден обаче си казах, редно е да го направя. Приятели казаха, добре, направи го. Отидох в издателство Парадокс, мисля, че пак Карбовски, този Карбовски ме свърза с тях, беше им предал един куп от моите листа. Между другото, наистина подбрание е така, както се прави истинската поезия. Има голяма купчина листа, от тях се изважда с едно свободно движение, колкото се извадат и каквото е, такова е, това е истинската добра подборка, защото това е Божията ръка. И малкото, от което си спомням от това време, аз имам едни наистина много красиви, такива пишни и добре оформени от художествена гледна точка бели петна в паметта. И от малкото неща, които си спомням, е как оформям корицата на първата книжка Сол. Стоя в офиса на издателството и ми се пие много. Тогава пиех много и обичах да пия много. И ме питат, примерно сега цвета по-към оранжево или по-към охра да бъде. И аз казвам, извинявайте, обаче аз нямам GSM в момента, защото са ми го спрели преди 3 месеца, да кажем. И съм го загубил. Не, по-скоро го бях подарил на един клошар. Така че нямам GSM, обаче казвам, извиняйте, обаче ме търсят от Марокко. Трябва да излезне за секунда. Отивам в туалетната, пивам 100 грама от плоската бутилка от вътрешния джоб и се връщам със съвсем друг вид и настроение и казвам, да, може би малко повече към охра. Оформителя почва да си играе, прави нещо с компютърните си магии, прави струва. Обаче на мене ми се припива пак, той иска да уточни шрифта. Аз казвам, извиняйте, обаче търсят ме сега от Телиш, Плевенско. Трябва да излезна. И така излезнах около 7 или 8 пъти и накрая книжка да си се получи на самотек. Някак си е така, каквото направи момчето, направи го, книжката излезе и ме направи щастлив. Това беше първата ми книга с поезия Сол. Минаха 12 години и аз реших да я издам наново. С още 12 стихотворения. Като че ли, ето как се получи, без да го осъзнавам до сега, с по едно стихотворение за всяка една от тия минали години. Макар че тия 12 допълнени стихотворения са написани в последните две. И затова има 2005-2007 и след това 2018 година. Ще започна с едно дюкан в силикона и бърните, вагините и бутовете на твоите орлеански деви, родино, светини в
калниците на тирове, нежни ефирни свине в телевизори с зехтин, екстра върджин, преекспонирани тиквички с лук, няма дори в мола месата ни синеят и небесата ти татко вино също. Държавата не дава, защото държавата сме ние и по-страшно не е било от реалитито по нова. Пускай да гледам и два шоколада за гладуващите с разделно хранене, Лиди и Ковачеви, производители на бомби от Арсенал и Ювентус. При липса на друго, политиците ги избираме свободно и затова те ни изядоха и изпиха. Сега сме бедни и мръсни, не се къпем от страх, че ще станем чисти. Водата не е за пиене, няма свобода, защото я изядохме. Бъдещето е пари, а няма тото и Делян П. Щеристи тела на бездомни манафи от службите, сиренето е без диетични фибри и гладът и БМВ-тата на старо е майко свята, родино мила, да ходим на село в чужбина е мъка от твоето име Българио. Антиоксидантите не стигат децата и хляба е вреден от мъката под черп. Хайвер на парти с колегите от офиса на вярата в нищо и тая година в Гърция моренце и мъка, глад, децата отиват да учат на Марс от бедност и никой не дава, няма и супа от стомаси за закуска на националната ни гордост. И втори по ум света, но без пари и правда от 1000 лева нагоре. Искаме, искаме, искаме да ни се даде, ако не ни се даде, добре е. Прекрасно нещо, което чухме. Може би микрофон. Е сега момента за ово идеално. Момента е за един страхотен джаз. Джаз фънк, който е тази импровизация и може всеки да си поръча каквото пожелая. Която иска музика, защото от 1000 лева нагоре. На който концерт да бъде, където и да свирим, се чувстваме най-свободно, когато сме с Тайлер. Защото може да си свирим каквото си поискаме, абсолютно, и всеки може да каже нещо от масата, от стола, от столбите, докато слиза, и ние веднага започваме да свирим. На здраве на всички и започваме специално този час. Опа! Thank you.
Суши и Татко са определено виртуози. И аз не мога да ги настигна по никакъв начин. И няма и да се опитвам. Не, идеално. Всъщност аз съм си сложил опорките с токчета, защото всъщност съм висок към 1,60. Въпреки, че като млад бях много висок и рус. История. Ето това е стихотворение от ония андерграунд времена, в които как съм казал в предговора. Който знае какво е андерграунд, който има сетива да усети мощното му подземно дихание, той ще почувства, ще разбере какво съм искал да кажа, преиздавайки точно тая своя книга. Всъщност, едва ли има някой, който знае какво точно е андерграунд? И някой би си смял, точно пък в България ли? Точно пък ти ли? Но който е слушал Riders on the Storm на Doors посред нощ, с бутилка моряшки ром между краката, седнал на щупена пейка на гарата в Бургас или Девня или гара Север или под моста Чавдар или където и да е друга да изглухи и див свят на неосветените улички и съмнителните заведения, той неописуем и свещен свят на сумрака, той ще разбере не с ума си, а с нещото, което стои под ума, клокочи, вълнува се, създава поезията, громоли и шуми страховито океанът. История. Веднъж един канибал отишъл при лекаря си по повод леко неразположение и лекарят обстойно го прегледал и мръщайки се заявил, че канибалът има доста сериозни сърдечно-съдови проблеми. Предписал му лекарства, като настойчиво го посъветвал, дори и да не си помисля да яде човешко, а да започне да се храни рационално с зеленчуци и с риба, защото в рибешките мазнини съдържат се ужасно много, вижте каква рима, полиненаситени масни киселини, които ни спасяват от злините на живота. И хранейки се главно с тях, съвсем възможно е да не умреме никога. Но канибалът се разстроил от чудото, дори на път към къщи се разплакал, когато се прибрал в колибата си, изпил от отчаяние бутилка кръв, отрязал си парче от рамото на закачение в хладилника, варено пушен враг, убит наскоро. Разказал всичко на жена си, изпратил да купи бяла риба и марули и легнал да подремне, защото чувствал, че много се е насъбрало на главата му. Благодаря ви. Да чуем Вивалди. Да чуем Вивалди и след Вивалди и едно стихотворение Smoke on the Water. О, е! Вивалди на акордеон. Thank you.
Шеци ми ми дози, айто, моя командир е гранични вести, Павката. Много хубаво да има и граничар на сцената. Тоест не само аз, а и един полковник. Дето се казва. Да, ставам все по-висок. Да, да, да. Командир на застава от гранични войски. Мили хора. Вътре са и старите илюстрации на първата сол. И вътре има примерно илюстрация, която се казва «Промиват мозъка на Калин Терзийски с напразната надежда, че ще стане нормална свиня като всички». И една чешма, човек на цинково легло, да кажем, цинкова маса за дисекции, чешма и патоанатом с вид на руски професор. Кокоше, твърде кокоше. Имало една кокошка, която била загубила всичко кокоше у себе си и сутрин закусвала варени, роко сварени яйца. За по-голяма трагедия не съм и чувал. Да, тази и Втората световна война. Искам да прочета едно дълго стихотворение. Сега ми е паднало и без друго сме малко хора. Ще ви кажа сте малко хора, но ние сме малко хора. И единственото, което ми е хрумвало в такива случаи, когато хората са малко, е да ги помоля да се размножат, но това при хората става бавно. Затова няма да ви моля това. Размножаването е сложен процес. Размножаването е сложен процес, изключение правят бактериите, при които има просто размножаване. Тук няма пациент. Но аз не искам да обида никого на тема хигиена. Имам си яйце. Едно стихотворение, което написах, то е едно от най-важните за моето вътрешна дълбока червена нишка. Underground-а никога не трябва да се прави опит да се разбира. Толкова се вълнувам, че леко смачках дори това яйце. А да смачкаш яйце е много сложно, без да го щупиш. Помислете върху това. Стихотворение, което написах в един от тия сублимни моменти, в които, а сублимни са не моментите, когато лежиш върху жена или си жена и лежиш върху мъж и така нататък, а когато се моташ, както се казва на шопски, когато безцелно се движиш и усещаш света и живота наистина като наличен, а не като подръчен, както би казал Хайдегер. Тоест изведнъж цялата му подръчност, цялата му практическа функционалност изчезва и ти гледаш нещата в потрес и кажеш какво е това, какво е това, какво правиме ние въобще. Докато се въртиш като мишка в колелото, нещата ти изглеждат простички. Като излезеш, нещата стават потресаващи. Извън си кажеш, какво правя аз? Какво правя аз? Дядо време и баба смърт. По принцип знам, че е приятно това, което се чете в туалетна или на диванче, да бъде сбито кратко, да бъде сбито гладко и красиво. Със рими, ако може. Да се описват разни тъжни, страшни и зловещи, определено хубави неща. Съдби на адвокати, влюбени в секретарки и други глупави истории, които и без друго написал е Джон Гришъм. И именно зато и реших да ви напиша нещо, което напълно лишено от смисъл, но задължени сте да го четете, защото написал съм го, за да ви дразня. Така, четете. Днес сутринта ми падна зъб.
По-точно, аз изтръгнах го от челюстта си сам, когато между пръстите ми беше кървав и изваден, разгледах го добре. Бе поразен от кариес, разяден, като човек пострадал от проказа, занемарил лечението си отдавна. Стана ми мъчно. Отидох до един съвсем безцелно буйстващ водоскоп в Владая, там. Измих зъба си и го хвърлих в тревата. Посях го, за да израсне от неговото семе цяла горичка от дървета, отрупани с плод от гнили зъби. След това поседнах и помислих. За да живееш, се изисква много смелост. Не бива ти да се страхуваш от разрушението на тялото ти, на дома ти, на семейството. Би трябвало да гледаш на нещата като на естествен процес, много естествен процес. Трябва да мислиш така, с пълна умереност и безогледно спокойствие. Докато един ден не умреш, любимите ти хора те сложат в съндък, обвито с одеяло, обикновено, с дъно от чамови дъски и те затрупват, без да се замислят, с 3000 кила кафява пръст и след това по тебе потъгуват, докато купуват от магазина тъмносинички чорапки за подарък на някое дете, което ти така и не познаваш, но би се запознал с него, ако беше жив. Благодаря ви. Всяко слово може да бъде разбрано само в контекст. Контекста на андърграунда изчезна. Той беше андърграунда не като явление, а андърграунда като поезия. Може би само Роби тука, къде си Роби? Ей, Гуна! Може да разбира всяка дума от това, което казвам, но аз много разчитам на това, че всички пък биха могли интуитивно да се досещат. Защото тук за разбиране, опосредствано от някакви знания, не става въпрос. Макар че е хубаво да си чел Кен Киси, да си чел Уилям Бърлс, да си чел Джак Керуак, да си чел Алън Гинзбърг, да си чел кой или не. Това се обобщава с две думи. Хубаво е да си чел. Хубаво е да си чел. Ферлингети, който е издал Гинзбърг и е бил осъден за това. Или пък някои от тези прекрасни пичове. Може би и Кърт Вонегът, макар че той няма нищо общо с андърграунда. Но наистина търсенето се едно приключи. Може би заради края на студената война. Имаше едно последно, наистина мощно издихание, когато се появиха последните големи на масовото, да кажем на народното изкуство, последните мощни издихания, когато се появиха Нирвана и подобните на Нирвана явления, нали така, Роби? След това изведнъж се оказа, че няма за какво да има търсещо и опасно за спокойствието на умовете изкуство. Трябва да има развлечение и забавление, и чеки за износ в Гърция, така да се каже. А, можеш ли да го съкратиш? Кажи, трябва да има Венета Райкова. А, да, Венета Райкова, да пием и да се веселим, докато сме млади. Венета Райкова е писател на годината и аз си обичам. Underground не изключва писане, каквото биха харесали и акмеистите от началото на Мандълщам и други. Акмеистите са искали цветеца на най-високото да вземат и да го сложат. Писане с най-простите, най-точните, съвършенни като звук думи. Аз
не мога да го направя, но им се възхищавам. И свободно пишейки легнал по корема в своите пиянски стаи, преди толкова много години съм написал студено утро. Навън блести, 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 слънце бяло, избеляло от ясния въздух. След като час по-рано е било червеникаво, при изгрева, а сега блести, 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 жълти листа правят шшшш, кафяви листа правят Излизам по лугол на балкона, студено е, хубав студ царува из въздуха, днешната сутрин към 9. По улиците хора се загръщат с дрехи, по улиците коли вдигат ярък шум. Аз влизам в стаята си, трепея сладко, прозявам се, гледам малко слънцето, то блести, блести и се движи, за да се постопли. Аз си обличам наголо топъл и мек пуловер, докато навън студът блести, блести, блести. Благодаря. Джимми Бен. Е, най-после съм на сцената. Въртях си и намерих това място. Искам да поздравя всички дами тази вечер с тангото усещане за... За ракия. За водка. За жена. За шипко, усещане за жена. За всички дами. Thank you.
fuck a mod today на Exploited, доколкото си спомням. Все още не съм чул музикант, който да свири коледни мелодии, а трябва да има това настроение. За малко да се преба. Веднъж започнах да работя при един мой приятел. Той беше специалист в областта на интегрираните маркетингови комуникации. Първото, което направих, беше да се подстрижа. Второто, което направих, беше да се обръсна. Третото, което направих, беше да се облека прилично. Четвъртото, което направих, беше да отида там, в офиса му. Петото, което направих, беше да започна работа. Шестото, което направих, беше да започна да не правя нищо. И когато не правих нищо, няколко месеца, аз се отказах. Отказах се без да се замисля. Много ми дойде да не правя нищо, а и парите бяха малко за толкова правене на нищо на куп. И косата ми порасна, брадата ми порасна, дори и аз пораснах около 8 сантиметра. Почувствах се свободен и щастлив, без работа и без пари, не нужен никому негодник. Щастлив човек, с други думи, а мозъка ми стана едър, като малка диня, като на Тургенев. И от тогава съм спокоен за себе си, защото никой не би и помислил, никой не би и посмял да ме нарече глупак и неудачник, за който може да се каже: пу, не е работил никога във фирма за интегрирани маркетингови комуникации. За малко да се преба, ви казвам. Благодаря. Трезво мисли човек, когато е пил. Ако човек не може да се напие спокойно и радостно, той си остава смутен и потиснат позор, който фалшиво се усмихва на нелепите опити на също трезвите си другари да кажат нещо честно и красиво, смешно и буйно, като планинска река или като поток елементарни частици в синхров азотрон. Но те, трезвите му другари, говорят гнетави баналности и изпадат в неловки мълчания, подхващат теми, които с безмислието си карат човешката душа да се свива от тъга. Човекът, който не се е напил хубаво, общува с хората така, както общуват помежду си изкуствена долна челюст и разлагащ се труп на плъх. Благодаря ви. В памет на граф Белотреамон, който е написал една единствена книга, която се казва «Песните на Малдорор», и след това е изчезнал, най-вероятно за да умре от шизофрения. Но е баща на сюрреализма и смъртта му е връстник на нашето освобождение. Трудно е да си представим, че хората са създавали сюрреализма, когато ние току-що сме оставили потурите в скрина и сме си взели нещо друго за обличане. Примерно наполеонки. Всъщност, много от стихотворенията са явен продукт на дълбокото отчаяние, през което трябва да мине човек, докато достигне до това, което следва след отчаянието, и то е може би самото изкуство. Но отчаянието е задължителна територия. Няма как да си живееш, простичко казано, да си живееш хубаво и леко, мило и приятно и да таиш надежди за куп безмислени неща и да правиш голямо изкуство, няма как. Трябва да влезеш в отчаянието, да бъдеш там и да пребиваваш и да откриеш нещата, идващи след него. Имам всичко. Аз имам всичко. Аз притежавам всичко, което дава ми света. Аз имам жалко, грозно, празно минало.
изпълнено с мътни, срамни и противни спомени. И имам мудна, търпелива памет, която миналото ми предъвква, без да открие нищо хубаво. И още имам и мизерно и самотно настояще, болезнено и задушаващо, повече от рак на гърлото. И имам невъзможно страшно бъдеще, което буди в мозъка ми нощните кошмари, в които мятам се, потя се и треперя в будно състояние. И имам малък свят около себе си, в който са като муха в кибрите на кутия, която малка е за всичко друго, освен за клечките кибрит и за огромното ми отчаяние. И липса на надежда имам, и имам липса на дори прашинка бегло щастие, и имам хиляди познати и приятели, които са забравили за мене или опитват се да ме забравят. И още имам и погубено семейство, което ме презира и дори му е омръзнало да ми напомня вината ми за всичките беди в космоса, т.е. в него. И имам смях горчив и нощен плач. И скитане по мрачни улици, с ръце в празните джубове. И имам свито гърло завист и омраза към всичко здраво, хубаво и весело, което виждам. И имам болно, доста похотливо тяло, което пред очите ми безсрамно се заглежда по смъртта. И имам ум, подобен на компютър, за който нямам и представа как се включва и защо работи. Но важното е, имам тъжно, весело спокойствие, че мога да се отърва от всички тези имани от мене работи с помощта на еднометрово въженце, което имам, скрито и готово да издържи теглото ми. Благодаря. Да-да. Песни за баклава има, но не трябва да са преобладаващи в изкуството, както и книгите на Венета Райкова не трябва да преобладават и да дават тона на съвременната култура. Що се ебавам с Венета Райкова? Тя вероятно е новия Фокнар, но ние не знаем това. Дъщеря ми беше шаферка на сватбата на един много пълен и русоляв братовчет на жена ми. Дъщеря ми беше 3-годишна, приличаше на ангелче. Нали се сещате? Когато официалната част на сватбата завърши с нея, доста потанцувахме, аз се въртях в кръг, държейки я за кръста, който беше дебел почти колкото ръката ми в горната й част. После случайно погледнах към празнуващите хора. После отидох в туалетната и се погледнах в огледалото. Изпитах отвращение. Хората бяха пияни. Аз бях пиян. Младите съпрузи бяха дебели и грозни. Всичко беше някаква гротеска. Само дъщеря ми беше съвършена. Малка и красива като молекула. А аз бях нейн баща. Ама че странна история. Аз бях бащата на шаферката. Thank you.
не изменя значението на думата еклектика, но не се сеща за пример. Ето това е добър пример. А я играя, а я е мошко, но предложи на виду, съжалению, ден рождения, только раз в году. Ножки, опять ножи на миру. Thank you.
Елена, Исус Ангелов, Татко Джини, Джини Бен. Татко иска само да ви поздрави с каква песен. Не спаси го. Ти си мертва за мене. От Коста Перчово, Раяновци. Старопатица. Дискотеката в най-красивия град Кула. Искате радио енергия? Ходех и София, те така, дошъл бех, нали, да купим нещо от пазара и язе, нали, съм от банкия момче просто и виждам как свири едно момче на 18 години и викам, леле майкю, как свириш ти, човек да прибие баща си за такава музика. И това беше преди колко години, Исусе? В подлеза на 147 години и 6 месеца. Има, няма 7 години. В подлеза на университета, където аз надявам се скоро на Венета Райкова ще дадат доктор хонорис кауза. Той минаваше от мен. С една благородна музика, която създава настроение. И тогава той извика веднага за Кайло. А той казва Smoke on the water. Всеки може да си поръча, аз да прочета за пълнеж едно стихотворение. Хубаво е да има малко интелектуален пълнеж. Макар че интелектуален и Калин Терзийски са, както би казала моята баба, учителката Куна Табанска, като горе да си поприват. Две Българии. Знае отдавна, има две Българии. България на умните и деликатните, чувствителните и заслушаните, в тихите мелодии и звуци на дълбоката световна музика,
на която те са проводници и правят България да е частица от хармониума, от музикалната кутия на целокупното цивилизовано добро човечество. България на чуващите сърцето на света, натъжени от самотата на мъдростта и огорчени, от глъчката на панаирите и масовите екзекуции на благородството в моловете. И другата България, на грубите и простите, на гордо глупавите, на освирепелите, в бесените, в бесяващите, хилещите се, пърдящите пред телевизори, шумящите с резачките на смисъл и с моторите си, и с колите си, и с гръмкостта на празните си приказки. България на агресивната посредственост, на анонимните байганевци, убиващи щастливите алековци, озъбени от ярост срещу всичко бляскаво и по-високо. И тези две Българии се смесват. Плискат се, като море в бряг, една в друга, разменят си местата, обединяват се и се разделят, понякога изглеждат даже като цяло. Откъсва острови морето и ги потопява, нахлува сушата в морето и го пресушава, водата става пясък и водораслите превръщат се понякога в треви. А всъщност, в чест на Херман Хесе, ще доложа, че вероятно, както Хари Халер, не е само вълк или човек, а вероятно е безброй различни други работи. Така българиите явно са безброй и има по една за всяко българско съзнание или дори безброй за всяко. За мен са толкова на брой, колкото са и миговете видени от очите ми, при всеки миг съм виждал нова, съвсем различна от предишната България. И все пак, тия двете крайни черно-бели противоположности, тази драматична рембрандовска светлосянка, тая България с глава на ангел и опашка на свиня, е най-разтърсваща и нея ще запомня. Целуваме в лицето, подръпвам за опашката и продължавам, плачейки, усмихнат да живея. Благодаря ви. Джими Бен ще продължат да свират докато им потече кръв и мозъчен ликвор от усовете. Татко Джими и Исус Ангелов. А аз ще седа и ще извършвам това скверно дело да си продавам книгите сам и да пипам пари, но пък да пипаш пари за нещо, което си изработил сам е много приятно. И ще давам автограф из дясната ръка, а с лявата ще ви благославям, ако естествено дойдете да ме видите.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Четыре, а вот и думаю.